А вы не хотите, чтобы я был сюда? А что ты, только? А вы там не видели мир до вас? Вы своим делом уже живу в другой стране. Доброе. А вы не всегда? Скъпи гости, уважаеми колеги, здравейте и добре дошли! Днес имаме много радостен повод да говорим за ски ориентиране. Както всички вече знаем, водачът на световната ранглиста от миналия сезон Станимир Беломъжев на последния старт в Швеция за световната купа отново стана победител в спринтовата дистанция. Българската федерация по ориентиране специално благодаря на генералния секретар господин Кълнов, който се е погрижил за така много подробна прес-информация, свързана с участията до сега от началото на сезона на Станимир и съответно неговите класирания в трите дистанции, в спринта, в средната и в дългата дистанция. Отново поздравления за Станимир Беломъжев, за неговия личен треньор и баща, господин Иван Беломъжев, и за дългогодишния президент на Българската федерация по ориентиране, професор Атанас Георгиев, който тази сутрин прекъсна лагера си с студентите, учебен курс по ски, за да уважи пресконференцията. И така, най-напред имам удоволствието да дам думата на Станимир Беломъжев, за да сподели с нас така своите преживявания, своите очаквания, изобщо своята оценка до тук за сезона. Заповядай, Станимире. Добър ден на всички. Искам да благодаря за вниманието, което оказвате върху нашия спорт. Изминаха втори и трети кръг от световната купа, които се проведоха в Норвегия и Швеция. Два старта в Норвегия и три старта в Швеция. Конкуренцията, разбира се, тя си е абсолютно една и съща. Това е световния елит, представители на всички силни нации. Скандинавието, Русия бяха с абсолютно пълни отбори. Всички изявени фаворити бяха там. Старта в Норвегия започна с средна дистанция масов старт. Едно прилично представяне бих казал за мене, 8-мо място. Не се разви по най-добрия начин бягането за мене. Допуснах малки тактически грешки и може би заслужено останах на това място. На следващия ден беше спринтовата дистанция, която беше доста интересна. За жалост, един малък проблем с електронната система, с която ние работиме. Това е система, с която отмятаме всяка една точка, през която сме минали. Нова система, лицензирана съвсем скоро време и направена да работи специално за нас. Wireless система, която преминаването през самите контролни точки става без да спираме и да се чекираме, ми директно чрез радиосигнал, който се засича на 75 см от всяка една контролна точка. И с много, много голямо разочарование, след като финиширах, с едно естествено прилично бягане, 6-ти резултат имах, разбрахме, че точно на финалната права последната точка, която е от цялото бягане, не е отчела. Причините са доста различни, но организаторите не щяха да уважат нашата контестация, която бяхме приложили видеоматериал, на което доста ясно се вижда как подхождам към контролната точка, как чекирвам и как насочвам към финала.
поради субективни причини. Някой казаха, че температурите били много студени и контролните самите станции, които са в тези контролни точки, които приемат и излучат сигнала, не са били сработили. Други казаха, че скоростта, с която аз съм минал покрай последна точка, е била много голяма. Но все пак това е спорт, всеки се бори. Победител е този, който е направил най-малко време. Така че нормално е всеки един състезател да гони да развие максимална скорост. Приключихме с този старт и се насочихме за следващите няколко, следващия кръг, третия кръг, който се проведе в Швеция, Мора. Историческо място въобще за ски спортовете, защото там е финала на един от най-големите маратони по ски бягане, Ваза Лопет, което просто е емблема в ски спортовете. Състезанията бяха, започваше с средна дистанция, индивидуален старт, на следващия ден абсолютно нова и за първи път дисциплина в ски ориентирането, спринт сутринта, след което следобед преследване средна дистанция от спринта. Изключително интересна дисциплина и два дена почивка за мен специално, защото един беше почивка, други имаше щафета и финишираше тази световна купа с дълга дистанция в неделя. Средната дистанция беше доста, организаторите бяха предложили изключително техничен маршрут и смятам, че направих много добро бягане за себе си, за моментната ми подготовка, в която имам, която сме провели до сега. Четвърто място на 3 секунди от подиума, просто съвсем малка разлика. През цялото време сме бягали с почти еднакво време с шведа, който стана трети, а той не е кой да е, петкратният световен шампион от миналата година, Петър Арнесон. Да се насочим най-вече към следващия старт, който беше, нали, този, за който постигнах и най-голем си успех в този сезон. Спринта и следобедното преследване. Сутринта спринта направих стратегическо бягане от гледна точка на това, защото бяха изключително важни изходните позиции за преследването. Може би не беше необходимо толкова много да се раздаваме на този спринт, от гледна точка да може да съхраним сили за преследването. Осмо място с съвсем малки технически грешки, които може би ми костаха до 10 секунди. Да, на 25 секунди от победителя Андрей Ламп. Преследването започна в 2 часа на обяд. Де-факто самата разлика между двата старта беше по-малка от 2 часа, 2 часа и половина, което това е изключително тежко, защото нямаш абсолютно никакво време за възстановяване. Стартирах изключително бързо. Това ми беше стратегията да направя много бърз старт и да мога да събера с основната група, защото предполагаш, че тези 25 секунди, 8 човека 25 секунди, ще се получи една голяма група, която ще се разминава по различните контролни точки, но като цяло ще се движи заедно. А за мен беше много, много важно да бъда с тази група, да мога да имам визуален контакт с конкуренцията и да знам спрямо тях как вървя и какви са ми възможностите. През цялото време бях доста концентриран. Самата дистанция беше направена много интересно, защото имахме смяна на картата, имахме два различни маршрута. Едните караха по 50% състезатели караха по една част от маршрута, другите караха от друга, след което минаваме през финалния стадион, разменяме картите. Публиката и хората, които наблюдаваха това нещо, имаха възможността да ни видят не само от камерите, които бяха поставили в гората, но и да ни видят на самия стадион как минаваме. И беше, мисля, че това е бъдещето за ски ориентирането, да бъде по-отворен и по-популяризиран, по-зрелищен спорт. Второто кръгче, доста голяма част от групата се раздели и през цялото време се предвижвах сам, като в последната част на маршрута заедно имаше до мен един руски и един шведски състезател. Точно някъде, може би, километър и половина преди самия финал, изкочи още една друга група и тогава разбрах, че наистина това е лидерската група и че в момента бяхме 8 човека, които евентуално един от нас ще бъде победител.
гледах постоянно да бъда най-отпред в, в тази група, защото ски-ориентирането е спорт, който придвижването става не само по големи тракови следи, както е ски-бягането и биатлона. И самото каране става, когато следата е широка не повече от метър и половина, става един за друг. И самото изпреварване на всеки един от конкурентите се получава доста трудно. Никой няма право да... Ако поискаш писта, никой не е задължен да ти даде. И важно беше самия факт да бъда в началото на групата, защото при атака на един от фаворити трябваше да може да се реагира по най-бързия начин. А ако си в опашката на групата, разликата е 5-6 секунди, което почти никаква възможност няма да отговориш на тази атака. Финален спринт бих казал около 500 метра, даже може и повече. И накрая всичко се реши до шпагат. Така доста зрелищно, да се определи кой ще бъде победителът. През цялото време се движих втори, но явно успях да се мобилизирам точно на финала, когато е най-необходимо и успях да ги победя. Добре. Много интересно разказваш. Така, преди да продължим разговора, позволи ми една скоба само да отворя. Кажи ни защо няма да участваш в ски бягането на Олимпийските игри в Сочи? Няма да участвам на Олимпийските игри в Сочи, защото не попаднах в Олимпийския отбор поради причината, че не съм покрил квота. Де факто имам квота, Българска федерация ски направление, ски бягане има 5 квоти, които са посочени от Международната федерация по ски ФИС, че имаме 3 мъжки и 2 женски квоти, но има точка, която показва, че след големия брой хора, които покриваха квота в последния момент, говорим не само българи, въобще всички спортисти, необходимо беше да бъдеш под 50 точки, да бъдеш в топ 300 в световната ранглист. Аз имам квота, първоначалното изискване за да имаш А квота е необходимо да бъдеш под 100 точки. Аз паднах на разлика от 84 точки, което моментално ми дава правото да имам олимпийска квота. Но не съм в тези 300 в световната ранглиста. И ако всички хора като мен, които са паднали под 100 точки, отидат на Олимпиада, ще се получи така, че примерно трябва да стартират около 300-400 мъже, което е невъзможно да бъде направено, защото метеорологичните условия и условията на трасето и каквото и да е друго не могат да бъдат обективни спрямо един състезател, защото първият ще стартира, да кажем, в 10 часа, другият, последният ще стартира в 3-4 часа следове. И това не ми позволи да имам квота, която да попадна в отбора и да бъда на Олимпийските игри в Сочи. Добре, благодаря ти за този отговор. Сега да чуем и господин Иван Беломъжев. Заповядайте, господин Беломъжев. Може ли да почна отзад напред? Да. Започна от последния въпрос, който зададохте на Станимир. Много са обективните и субективни причини, от които се стигна до момента Станимир да не може да попадне в отбора. Но най-важната е тая, че нациите, които имат стократно повече развит от нас спорт ски бягане, това е гарантирано от факта, че примерно норвежците имат над 140 квоти, шведите имат над 80 квоти и така нататък. Оттам дойде цялото ни годование от преди една година, защото тяхните много елитни състезатели не могат да попаднат, големия процент не могат да попаднат в отборите им. И е контрастно за тях самите и за тяхния начин на разсъждение, че малко развитите като в този спорт нации ще отидат с състезатели, които няма да са конкурентни на тези тяхни състезатели стотици, които няма да отидат. И оттам тръгнаха тези взаимоотношения между Международната федерация по ски и Олимпийския комитет. Оттам се стигна до допълнителни втори разпоредби, които ти чака и се променяха.
Що се отнася до нашите отношения с Федерация ски през последните две години, те мога да кажа, че са прекрасни. Значи аз през цялото време съм поддържал връзка с човека, който отговаря за направление ски бягане, Даниела Машова, и с старши треньора Пламен Ильяков. Опитвали сме се да направим всичко възможно, за да бъдем полезни един на друг, но нещата не се получиха. Първо, защото стигнахме много рано, влязохме на 90 точки, после на 83, което бяхме сигурни вече, че ще станат. Изведнъж се появиха нови разпоредби и нови разпоредби. До последния момент сме изчаквали до преди 3 дена, от коя страна би се отказал някой, за да влезе още някой. Не се получи това нещо. За да бъда още по-ясен, бих искал да добавя един факт. Имахме възможност преди Втората световна купа да присъствам и на 15 км от ски бягане в класически стил на норвежкия държавен шампионат. Аз, който съм бил доста време и старши треньор на националния отбор по ски бягане на България, трябва да ви кажа, че бях шокиран. Зрителите бяха определено повече от 70-80 хиляди човека, а участниците стартираха в продължение на 5 часа и половина. И Петър Нортук стана 57-ми, ако не се лъжа, на държавния шампионат на Норвегия. Смайващи неща. Хиляди хора в тази страна се занимават с този спорт. Само в района на Лилиехамер и двете големи курортни селища Шушоен и Биркебайнен, следите, които всеки ден се обработват от големи машини, са около 600 км. Ние нямаме в България писта, която да е по-дълга от 4 км и да се обработва. Аз смятам, че хората, които са попаднали в националните ни отбори по ски бягане, са достойни. Особено бих преклонил глава пред труда на Веселин Цинзов и Антония Григорова, които за разлика от скандинавците постигат всичко с огромен труд. Както мисля, че и ние го правим така. Така че нека няма никаква интрига в този въпрос. Моля ви, опитах се да бъда напълно ясен. Нашето желание Станимир да попадне в олимпийския отбор беше много голямо. Не се получи поради субективни причини, идващи от Международната федерация по ски и Международния олимпийски комитет. Благодаря ви, господин Беломъжев. Да кажа и две думи за самото състезание. Да. Може би трябва да упоменем още един факт. На първия кръг на Световната купа в Финландия, поради тези проблеми в тая нова система за отчитане, Станимир спечели първия старт, който беше масов старт в средна дистанция. И го спечели отново с доста фрапиращ така резултат. Не проведоха награждаване, отложиха го за следобед. Следобед казаха, че ще бъде на другия ден заедно с микс щафетата, която трябваше да се проведе. И в един момент вечерта се направи едно голямо събиране и решиха да анулират целият старт. Защото на състезатели от 300 място назад имало на 2-3, на които нещо нещата не им излизали като отчитани. Макар че в същия момент се бягаше с GPS и GPS ти показваха на всеки един резултатите, но GPS ти не били форма за отчитане и така нататък. През последно време ние допуснахме, мога да кажа, един факт да се случи. Един, както аз го нарекох на една конференция, тъмен балкански субект да смажи за миналата година всички скандинавски и централноевропейски нации, както и Русия. И това нещо доведе до общо взето един комплекс, така че как се е случило това, доста разговори. Усещаме, че срещу нас има един отбой на няколко пъти вече. При най-малката възможност по някакъв начин да бъдем смазани или отстранени, това се получава винаги, което не ни е много приятно, напротив, даже не е много тъжно. Прекланям се пред това, че след този старт в Финландия, например, Станимир и аз включително загубихме доста от психиката си, така се срина. Постарахме се да се мобилизираме, но въпреки всичкото, дори едни от най-близките ни приятели видяхме, че напредават. След като се прибрахме и поработихме тук... Прощавайте, господин Беломъжев, повтаря ли се самия старт, за който говорите? Направиха нов старт, който не беше обаче масов старт, беше индивидуален старт.
Коренно различен старт. След почивните дни, т.е. почивни за някои, за нас работни дни, но дните, в които си бяхме в България около Коледа и Нова година, успяхме да подобрим психиката, някои неща в техническата подготовка да се подобрят и мисля, че нещата отново се изплуваха на мястото си. За съжаление, пак така в Норвегия се получи една дисквалификация, която не беше обективна, защото контролният знак, който беше последния, той беше в самото зрителско поле. На нашия протест, който написахме, се подписаха няколко треньори, руски, швейцарски се подписаха, че с протеста у мен, даже аз го нося сега да го оставя в протоколите на федерацията, се подписаха, че е видимо, камера имаше записала самото му преминаване, но въпрос на егоизъм, да се живи и здрави, рано или късно ще има възмездие. И хубаво беше, че когато Станимир им показа, че може да ги бие, половината от тия хора дойдоха с усмивка да ни поздравят. Да. Което е... Добре. Сега, аз бих помолил нашия генерален секретар Константин Койнов, ако може да, или Станимир, после да дадат информация на журналистите. Тези предавания в Швеция бяха предавани директно по канал 1 на шведската телевизия, както и по интернет. Има един прекрасен запис от самото това състезание, в което той е първи, с много хубави коментари в него, с много емоция, който всеки един от вас би могъл да си го извади от интернет и да го ползват като материал, както и за собствено удоволствие, защото да споменеш 20 пъти името на България и фамилията на българина, който ги е бил, е много, много приятно.